Да раждаме! Къде отиваш да раждаш? При майките. И татенцето е тук. И златенцето и то е тук. Още коремчето не е излезнало. До вечера или утре. Пет. Ето го, то ще да го посрещне. Първия багаж. Ами не знам, ама. Гледайте сега как се дига. Модерно леглатка, спа центъра на майчин дом. С бутона, виждате ли го горе в дясно? SOS бутон. Ай, гледай. Значи влезнах в тази болница и тук ми влезнаха. Чакат само да намаля музиката, че сме в момента на дискотека. Тук стана VIP стая, защото имаме интернет. Аз съм минала, да. Направила съм. 3 легла разполагаме. Аз си нося възглавничка. Гледайте сега каква гледка има. Това е багажа на дамата, която е родила сутринта. Каква гледка имаме? Гледайте. Дубай. Абе, спа. Цял ден спа. Да. Работи. Лампата работи. И имаме една мивчица. Гардеробче за трички. Телевизор имаме. Този телевизор, искам да ви кажа, че даже бих казала, че няма място тук, той няма нищо. Ни декодер, ни дистанционно. Искам да видите хладилника. Зеле. Нема. Удри. Не важи. И това не се състои стаичката. Приятна е, свежа е, но до тук. Климатик няма. Става. За 2-3 дни ще се издържи. Така че няма да се притеснявате. Но ще е яко, ако ви се паднат готини дами. Тук с царицата. Чакаме с нашето малко раче. Тук това е лъв, ама нищо страшно. Днес времето е бомба. 22 градуса, идеално като за бременни. В очакване сме и трите. Едната е с разкритие, другата без разкритие и без контракции. И аз с контракциите. До скоро. Първо имате регистратура, само с лична карта минавате. След това отивате в 210 кабинет, там ви правят документите, мерят не тоновете, само буквално за 5 секунди да видят, че изпращат жив плод. Но там отивате в 211 кабинет, там е лабораторията, вземат ви кръв и 213 мисля, че беше. Там пък ви е кардиото. Много са готини всичките жени. Качвате се на 5 етаж. Като от лабораторията ви дадете най-проверка и трябва да се носите с вас до 5 етаж. Влизате в манипулационната, където всъщност ви настаняват. След като ви запишат там, отивате на един... Не, там всъщност минавате тонове. Качвате се на магарито. Отдолу. Проверяват за разкритие и накрая ехограф минава.